Здравейте, приятели! Аз съм Roblox Vlogs и в днешното видео ние ще поправим този телефон. В последното видео видяхте, че разопаковах тук тази пратка, затова сега ще го отворя и ще сложа кутията е тук зад камерата. И говорихме за тук проблема е буксата. Говорихме, ето, буксата не може да се зарежда. Затова ние сега, в това видео, в днешното видео, ние ще поправим този телефон, като се опитаме да поправим буксата. Но първо, ние ще го почистим, защото е много мръсен. Ще се опитаме да почистим буксата и ще го тестваме после, за да видим дали ще работи. И игнорирайте този кабел, той е за самата камера, iPhone ми. Като първо, добре, да започваме. Първо ще използвам, тук има спирт. Що е в това? Защото ще използвам това чудо. Това и това. И също тук е от май от тези неща. Може да чакай това какво. Добре, това няма ми трябва. И тук са инструментите, които ще ги използвам, но тя ще ги отдръпна отстрани. И също, тъй като не го нося тук, за да отворим задния капак, ще ми трябва с шуар. А него ще го донеса, като вече ще дойде време. Но първо ще започнем с чистенето на самия телефон. И ако виждате, фокусирай. Много е мръсен и тук, отгоре е мръсен и капака, плюс и самия кълъв. Сега първо ще се оправим с това. Ще вземем тук хартия. И да, така. Първо ще започнем с чистенето на кълъва. Като махнем напълно всичките буклуци. Но първо ще махна това, за да е много по-лесно, като тук има силен буклук. Четката ми. И след това ще го мина с спирта, за да го изчистя напълно. Окей, готово. Сега тук от това ще го напълня. И ще използвам това, за да е тук разсъвам, защото то ще мокри. И да. Много е мръсен от страни, затова и така ще направя само тук. Мръсен е тук отдолу. Аз обикновено използвам спрей, за да се мокра четката. И плюс това тази четка за зъби е нова. Чисто нова, не е използвана естествено. И сега е тук, ще го изчистя и тук. Това е сякаш че ли малко мръсно. И тук има мръсотия. Окей, и това също. Сякаш че ли тук има. Не, това са били просто дупчици. Окей. Това е вече готово.
това не го отдръпваме отстрани. Тук. Така, започваме първо с ще минем. Ще използвам това. И ще мина целият телефон. Първо капака. Сега ще минем. Гледам да има... Ще мина малко екрана. И е тук отгоре. Защото е много... Една стъпка забравих да направя, то е да го изключа. Това трябваше точно да го направя, когато започна да работя в него, затова беше безполезно, но и без това щяхме да го направим след малко, затова да. Така, напълно е чист. Вече много по-добре. Тук игнорете тест. И тук, като май на камера не се вижда. Не, вижда се. Да, ето вижда се до някъде. Игнорите ги, те са просто отпечатъци. Спада. И много мръсно стана. И тук ще изчистя бъркотията, която стана от самия кълър, защото баща ми малко в мръсно място работи. На мръсно. Това ще стана мръсно. Дай. Май не трябваше така. Готово. Опа, така. Ще го сложа сега това тук. И първо ще извадя от тук ЕТС, защото те са важни. И плюс този магнит, къде ще събирам нишките болчета. Само тук тези болца, където са, тях ще ги махна, защото на нас не трябват. И тук отива. Така, всичко, което направихме, което трябваше да направим е направено. Сега е време да го отворим, но първо отивам да взема сешуара. Взех сешуара, който мисля, че е на 30 години и още работи. Добре, ще го... Това гледам същото време и самата камера. Така, тук малко ще разчистя. Защото... То пък отвътре не се изчистил. Ще го изчистя и без това след малко. Майко, кола фаска с хартията. Добре, тук само всичко да се отдели. Тук камерата това. Телефона ще бъде на центъра. Защото това е голямото нещо, което днес ще поправяме. Обръщаме го. И го включваме. И да се надявам, че няма да му пукне задния капак, защото... Да. Майко, не. Yes! Имаме го. Ще помниш, че го забравих. Добре, така направих голяма глупост. Опа. Готово. Сешуара започна да мирише. Ще ти се не види, че падна. И сега. Падна това чудо. Трябва да го сложа от друга страна, къде да не ми залети. Продължаваме.
Това нещо ще го сложа долу. Телефона пари. И ще започнем от тука. Оп, майко ми, мен ме е страх. Аз забравих това нещо мога да го използвам. Това нещо не работи. Много хубаво. И не мога да го отворя. Ще мога да го вкарам това нещо днес. Майко мия, компанията какво лепило само използват. Тук леко го разбъчках. Можело. Ще ти се не види. Опа, мръднах си камерата, така ще направя. Не, така, че... Тук му повечко място ще има. Но имаме един проблем. Това говно не иска да влезе тука. То направо ме заболя. Я чакай, ще се извадя ръкавиците, че това нещо ме боли като... Аз нямам никакъв проблем да нося ръкавици. Опа. И то ме трябваше първо с това да започна. Поне съм си ги взел. Но проблемът е, че това говно не иска да влезе вътре. Можело. Окей, аз съм мъртъв. Спокойно, те може да се оправи, нали? Добре, открих капак точно същия, само за точно телефон просто е син. Да се надявам, че той няма да му убие. Само трябва да го поръчам. И то точно сега. Къде е глупавата количка? Ето я. Добре, ще го направя с майка ми. Да продължаваме. Те с ним можеха ли да използват по-ужасно лепило? Брат, такова навсякъде! Защо говоря на брат, щом говоря просто ту пред една камера? Може... Не е можело.
Не успях, карах го. Yes! Ама най-глупавото нещо е, че го пукнах. А най-големият проблем, че той е долу. Да се надявам, че няма да ми се скара. Имам чувството, че те просто му даваха напълно нов телефон. Сега съм много тъп. Сега има стъкло навсякъде. Ако имах поне някакво си устройство, с което да мога да махам и то толкова много лесно заден капак на телефон, това ще да бъде много полезно. Но го нямам. И плюс това трябва да внимавам за глупавата батерия, защото ако и не я разваля, просто съм на супер загазил. Успях да го карам. Ей, но съм мъртъв. То баща ми даде разрешението, но не му казах, че има шанс да му пукна капака. Ма чакай, той използва кълъв, то няма да лежи. Тис, не можеха ли да използват още по-здрав стъкло, още по-здраво лепило? Yes, отворихме го. Не ми казвай, че има още. Ще ти се не види. Супер, забравих за екрана му. Аз май повече няма да ма... фак. Много съм тъп. Това сега как да го изключа? Най-умният техник на света. Освен дет му надрасках протектора, му щупих и го пуснах и това. И му пукнах това. Много хубаво. Окей, той е включен, няма да мога да го... Чакай, това ще стане ли? Yes! Това мигна. Ей! Да се надявам, че нямаш мъртви пиксели. И ще трябва да му дам пари, за да си смени протектора, защото всичко това отива за буклука. Yes! Ама отраскам. Не знам дали се вижда. Ето вижда се. Кога 1% му паднал е. Изключи.
този... Уау! Иу! Те просто ще здрата, ще им кажа, че имат проблеми. Така, първо вземам това и ще го изключа от самото заряд, от самата батерия, че да не е включен. Аз обикновено мразя да чупя нещо, обичам да поправям. Нямам проблем да гледам как ги чупят, ама... когато, например, съм ядосан, когато някои хора, например, ме ядосат, това не значи, че има магнит. Брат, отиде тук също стъкло. Чакай, ще ги премахна, защото има по тях стъкло. Всъщност ще направя така. Ще ги махне, ще ги сложа за пране. Най-умният техник в 2026 година. И се сетих, че направих една глупост. Забравих да сложа нещо, за да предпазя самите камери. Поне това не е да поправям на екрана. Ще взема Тиксо, ако изобщо открия Тиксо. Открих. Сега ще премахна. Ще махна стъклото от това. От тук камерите. Окей. Сега ще направя така. Готово. Така, премахнах тук това, самото ще махна и тук ще го изчистя това. Този капак ще го върна, ама за временно, защото нямам друг капак. Ще го поръчаме капака и като дойде ще му го залепя. Ох, майко мила, това глупаво нещо. Не ми пука, че има такъв тъп стикер. Това да го премахна ли без това? И ще трябва да се изчистя после всичко. Плюс самия телефон. Окей, трябва да внимавам много с самата платка. Окей. Не ми кажа, че това нещо има 2 батерии. Unplug. Да, това нещо е свързано с 2. Защо? Много интересен дизайн. Така, време е за... Не знам защо има такова нещо, но продължавам.
Махам първо тук тези. Що има 15 000 болчета в един малък телефон? Аз ги отделям болчетата, когато ако тези болчета са на това, ги отделям и в другите болчета. Гледам да ги вземам от едно място, всичките болчета. А защо има бели, такива светли, а останалите са тъмни? Преди да го премахна, ще го изчистя напълно буксата, защото тя може и да е замърсена отвътре, което трябваше да го направя в началото на това видео, ама тогава аз не мислих, тогава си имах малък мозък. Така. Това нещо ще го махна, защото вече не става. Окей, той вече няма звук. Какво е това свързано нещо? Ай, махни са. Това е антената, ако му аз казвам, просто ще трябва да му купя напълно нов телефон. Въпреки, че той заслужава да му взема нов телефон. Не искам да се тормозя с този телефон. Какво е това глупаво лепило тука? Ще го махна. Махнах го. Или пък не, вече го махна. Ко ми се залепяш? Не ми казвай, че това нещо е... Ти сериозно? А не. Готово. Не знам как е свързан. Окей. Ще ги премахна. Уй, сензора за пръстов отпечатък, трябва да съм внимателен с него. Брат, защо ми се случва? Добре, като разбрах, че съм много прост, открих го за много по-ефтино. И самата букса, която ми трябва. То е 13 Pro плюс 5G. Защо ми изкара? За това. И без това мога да го върна и се върна парите. Ще поръчвам това лайно, плюс още едно лайно. Поне ще опитам да го почистя. Така. Той татко и без не използва пръстов отпечатък, затова това е малко страшно за мене. Окей. Yes.
Успяхме. Не ми казвай, че е залепено. Що глупаво го залепят вместо да го завият. Тук много ли искат да не им се поправя самия телефон? А те самия си го поправят да ти дадат по 1000, да по 1 милион пари. Кошмар. Как мога да ти го махна сега? Можело. Опа. Много съм прост. Много съм прост. Аз си го бях казал да го направя това, ама после като разбрах, че съм много прост и какви глупости направих. Готово. Yes. Май го махнах. Окей, извадих го. Сега ще извадя. Така, набързо ще подредя всичко. Така, първо това е това. Спокойно, няма го разсипвам тук, ще го изсипя тук. Аз съм не. Така, се опитам първо да го мина. Ето ще го сложа. Не. Ето така. Така, това нещо ще го затворя, защото повече не ми трябва. Сега ще опитам с това да и така ще направя, за да видя дали има така отдолу бокуци. Окей, баща ми остана без телефон. Окей. Ще го върна. Наобратно. Ей, тук. Така. Опа! Това така, това е така. Така. Айде. Така. Ето. Така. Така, вкарах го. Също е това. Ще ти се не види. Ай, влез вътре, уе! Карай се вътре, че започвам да се изнервявам.
Това как? Трябва да влезе. Така. Е. Ще го вкарам. Щом така, тъй като тази част малко стана голям провал, ще се пробваме следващия път, втора част. Ще видим дали телефонът този път напълно дали ще го правя. Защото ще ми трябва нов капак, защото този го попилях. И то здравата. Да се надявам само, че не трябва да прехвърлям някои части. Ще оставя за сега старото, това, сега ще оставя старото лепило, и следващия път, като го поправям, тогава ще го сменя. Окей, работи. Докато го чакаме да зареди, тук ще подготвя зарядно, за да видя дали може стана нещо. Окей, powered by Xiaomi Hooper OS. И нищо не стана. Да, пак получи проблеми. Ето го проблема, ще ви го демонстрирам. Не зарежда. Трябва да го натиснеш по някакъв начин. Ето, за да го подкараш. Чакайте, ще пробвам нещо, което е малко опасно, ама... Ще кажа какво стана и ще върнем тази пратка. Окей. Така оставям телефона, защото твърде много време ми отне 38 минути, вече са 39. С това моля ви се абонирайте за канала и лайкнете това видео за късмет, защото идва втора част и да се надявам, че няма да съм мъртва, защото този телефон ще ми може и да не го използвам, докато не дойдат частите. Затова сега ще го сгубя зад камера и да. За канала и лайкнете това видео, моля ви се, дайте ми късмет, защото не знам дали ще имам сега, след малко, това да, чао.